И здравейте, дами и господа, аз е Кюршилов и днес ще играем Pro Evolution Soccer, или по-скоро ще гледаме световното 2014 година, дами и господа. Толкова съм развълнуван, бразилците отново какво ще направят не се знае. Просто не знам. Ще бъде интересно, ще видим новите типа бразили синият. И също така, просто разнасяха се някакви слухове, че ще има някакви страхотни изненади в този матч, че ще има изненада. Не се знае кой ще влезе, какво ще... Не знам просто за какво става въпрос. Вероятно ще пуснат някой футболист, бразилците. Като цяло от Кот Дивуар, само от Дрогба, известен според мен, и Калу. И с известните... Торе също е известен, значи доста хора са известни. Сега атака за камерунците, Руба с топката. Какви камерунци? Кот Дивуарците. Камерунците, глупо си говориме. Все пак сме ни хибри, аз съм ни Хибришимов. Нормално. О, този страхотен екип много добре му отива на Роберто Карош, който е доста възрастен вече, честно казано. О, ето виждате, възрастта си показва просто признаците. Руба с топката. Връща към Калу. Калу обаче му взеха топка, просто не виждаш как. Неймар, спъване, и това беше доста грубо. Какво ще направи Неймар? Леко центриране там. На кой? Никой не разбра. Сега дясното крило нападат. Кот Дивуар. Топката излезе в тъч, полза на Кот Дивуар. Много дълго име за държава, странно при това. Сега засада имаше тук, абсолютна засада, да видим, Дрогба беше в засада. Да, абсолютно. Няма как да се успори това, много добро решение на съдията. Давид Луис. Опита се някакъв финт, разбира се. Роналдиньо. Мисля, беше в засада Неймар, или не. Или не в засада. Само секунда да оправим лак. Ето ни, лага би трябва да се оправил. Или не, продължава да лагва, но никой му пука. Родио с топката! О, за малко бразилците да покажат отново нещо интересно. Просто какъв състав. Какъв страхотен състав. Неймар беше спънат. Не беше добре от Тиаго Силва. Калу сега. Калу. Да видим. Шут на Калу. Много далеч от вратата. И много слаба сила. Или може би беше и рикошет. Сега ще видим. Да, рикошет беше. Корнер. Полза на Кот Дивуар и гол. Гол. Кот Дивуар успява да поведат. Още в първото по време, дами и господа. Какъв страхотен гол на онзи пич с Мунхолк прическата. Бразилците може би ще... Просто ще съжаляват, че подцениха от Дивуар. Ако си ги подцени, разбира се, това не се знае. Също знае се. Сега Неймар е с топката. Неймар се опита сам да нападне. Топката му беше взета доста жалко. Ривалдо. Сега топката е в Роберто Карош. Неймар отново. О, мисля, че не е във форма Неймар. Сега топката излезна. И топката отново излезна. Бразилците се опитват да си спечелят корнери, вероятно. И просто така ми се струва. Топка за Мишел Бастош, но не се разбрах там с Роналдиньо. Сега атака, но не. Просто няма да стане толкова лесно. Това е Бразилия, дами и господа. Как ще стане толкова лесно? Роберто Карош се опита да направиш пагат за топката, но не. Рамираш сега. Мишел Бастош, но рамираш. Центрира доста далеч, честно казано. О, страхотно избиване с задна ножица. Страхотно чистене. Туре Яя. Има двама турета от Кот Дивуар и двамата са добри.
И двамата мисля, че играят в един отбор. Това е Манчестър Сити, но не съм сигурен. Сега... О, страхотно изиграване, но нямаше как просто се изиграе. Глупости говоря. Глупости на търкалета и половина. Сега много съм гладен, но това не е позиция с мача. Неймар с топката. Подава на Роналдино. Вероятно ще има страхотна бразилска атака. Връща към Неймар. Рамиреш с топката. Към Мишел Бастош. Шут на Мишел Бастош, много далеч беше от вратата. Опитаха се бразилците да дадат едни бързи пасове, което беше доста добра идея, честно казано. Искам да се оплача, много хора казаха, че звуча като Алексис Сукачев. Съжалявам, но аз не звуча като него, разбира се. Сега Рамиреш. Опита се да изчисти човека, но просто не му се получи като хората с такава, в такава бързина просто. О, груба игра! Не! Продължава се. Не забравяйте, че това световно първенство е в Бразилия и бразилците може би биха искали да спечелят първенството. Мишел Бастош прави страхотна атака. Шута ми се обажда! За малко! За малко! За много малко! Това ще бъде интересно. Знам, бразилците едва ли имат намерение да губят в такъв ранен стадий. Все пак това още е груповото класиране, но едва ли една загуба може да им попречи, но една победа ще им бъде почти сигурна. Почти сигурен билет за осмина финалите. Сега Роналдиньо. Роберто Карлос бърза към Роналдиньо. О, страхотно центриране, страхотно! И Неймар успя да се добре се намеси, страхотно просто. Оу, много лошо влизане беше това. Но, бърз фал ще има. Сега Калу! Оу, какъв провал просто на Калу. Какво разсеване беше това, така да се каже. Сега Роналдиньо е сам. Роналдиньо е сам, успя ли да мине? Не, не успя, но да видим. Ще бъде много интересно. И това е край на първото полувреме. Не се знае сега кой ще влезне във второто полувреме от бразилците. Това ще бъде интересно. Защо бразилците въобще са с, като гости? Бе? Те нали са на техен терен в Бразилия? О, магаве. Така. Сега ще влезне една легенда. Чакай, кой е на изморен. Ето така. Бе. Не се знае кой ще влезе сега, дами и господа. Рамиреш подава към Ривалдо. Много Рамиреш. Така поля от крило. О, фал! Фал, дами и господа. Какво лошо влизане. И време е за смени. Кой ще влезе? О, Роналдо Рубиньо! И това. Марсело, ето го Роналдо, бразилецът, който влиза и директно ще изпълни фалът. Като се подаде на неговият приятел Роберто Карлош, те са доста стари приятели, още много стар състав на Бразилия. Те още през 90-те са играли за бразилците, разбира се. Марсело, една изгряваща звезда. Към... Отново Марсело. Една изгряваща звезда, казах ли, че изгряваща звезда, за май съм забрал. Извинявам, да. Какъв страхот. А, ей, мокните бе, дечурлига е! Мокните бе, ей. Иде ми да слеза и да им шибна два шамара, да се пребера отново и да продължа да си коментирам клипчето, честно казвам. Но построиха някакви шибени катарушки зад блока ми, на които постоянно се лигат някакви деца, което шибано и не мога да си имам клипчета на спокойствие, освен ако съм затворил. Това обаче, ако съм го затворил, няма да има да се проветрява, но няма значение да продължим по никакви бричи. Сега, топка за Рубиньо. Центриране! Оу. Може би това ще бъде кошмара за бразилците. Роналдо с топката. Роберто Карлош, центриране. Неймар! Оу! Красив гол на Неймар, дами и господа, с глава. Не знам как, с тази прическа как може да се вкара такъв гол. Да видим, да видим. Страхотната пунктуация не мога да го кажа страхотно, но ето, Неймар просто
страхотно се изрази, така се каже. Роналдо даде на Роберто Карлос, Роберто Карлос му върна и той центрира. Да видим. Ето, центрирането страхотно просто. Бразилския Роналдо, феноменът Роналдо е във форма и бразилците отново са в игра, защото те изравниха. И това ще бъде опасно, дами и господа. Равен резултат едва ли ще устоява и двата отбора, защото Кот Дивоар мисля, че са на последно място в тази група. Не съм много сигурен. Сега, страхотна стрелища ножица, но Джулио Цезар успя. Джулио Цезар, абе, напишете в коментарите как се изговаря правилно, че ме дразна вече това. Много хора го изговарят различно. Роберто Карлос към Роналдо. Бразилския Роналдо, ето го. Свалива малко килограми. Вижда се просто. Сега кой ще изпълни този корнер? Роберто Карлос, разбира се. Какво въобще се питаме? Центриране! Шут на Ривалдо! Далече и доста добре беше, честно казвам. Кой ли ще бъде голмайстор на това световно първенство? Ще бъде много интересно. Сега Дрогба! За малко бразилците да бъдат пратени отново в Бразилия. Тоест града. Тоест заедно го сигура. Сега. Роберто Карлос с топката. Боже. Това ще бъде опасно, но не. Успяха да изчистят камерунците. Усил. О, грешен пас. Кало е изведен. Да, изведен е сега. Атака, но не. Успяха бразилците да се справят. Офига ще влезе Кейта. Отново добра игра. Просто камерунците. Защо казвам камерунците? Кот Дивоар. Ците. Много се извинявам за тези грешки, които правилно просто... Така се прави. Неймар. Страхотен пас към Марсело с... Страхотен, невероятен... Заедно. Сега. Роберто Карлос. Бори се за топката. Рубиньо. Към бразилския Роналдо, който стреля! Що казвам бразилския Роналдо? Всички знаем кой е истинския Роналдо. Просто може да казваме Роналдо. Легендата Роналдо, феномена Роналдо. В сравнение с португалския Роналдо, който е добър, но... Все пак. Сега. Така отново за Кот Дивоар. Извинявам се, че ги бъркам понякога с Камерун. Не знам защо. Мой шот са от Африка. И може би, защото Дивоар е звучи някакво много дълго, но както и да е на към пука. Сега Джулио Цезар. Роберто Карлос, който е доста енергетик. Сега Рубио. Сам също вратаря. О, страхотен гол. Рикошета беше от вратаря на Кот Дивоар, но Рубио успя, разбира се, се справи. Невероятно изпълнение. Страхотно просто. Няма смисъл това със спора. Малко кола да пинем, че... Кока-кола. Официалният спонсор на нашето първенство тук. Световното... Честно казвам, бих предпочел Пепси да бъдат официален спонсор, но съжалявам. Сега. За малко. И Марсело там извърши нарушение. Сега. Бразилците успяха да се завърнат и да поведат в този матч, което заслужава голямо признание, честно казано. Роберто Карлос с топката. Сега. Не, за малко Рубиньо просто да покаже какво се нарича бразилска атака. Неймар подава към Майкон. Майкон му връща, центриране на Неймар. Колко атрактивно беше това. Да видим. Много са атрактивни са тези бразилци, да пинем малко през това време. На здраве. Вафличките съм ги взял, вафлички троя, престиж, така нататък. Въобще не правя реклама в момента на тях, купете си ги, разбира се, много са готини. Сега, Роналдо с топката. Бразилски Роналдо е много добър футболист, това няма никакъв еквивалент
глупости говоря, въобще опитвам се да бъда интелигентен коментатор, но той едва ли има такъв. Аз се опитам да направя нещо интересно. Сега. Топката е изпратена, айде да не казвам къде. Успяха ли си бразилците? Не, не успяха да взема топката. И това е крат на матча, да, господа. Ето го печката. Ето свири. Печката Гошов се казва този съдия. Сега бразилците радват се, разбира се, има причина. Бразилски Роналдо, ето виждате, всички се радват на него. Всички се радват на феномена. Няма как просто да не се радват. Ето го и Давид Луис, просто един футболист, който е страхотен. И дават го в момента. Поздравя с всички, може би. Много добре игра момчето, честно казано. Ето, чиста терена в момента, всички пичове от чистота. И да видим какви са класациите. Англия и Гърция са равни, а Бразилия са на първо място в група Е. Група И. Да видим другите групи, като започнем от първата. Ирландия на първо място, после Австралия, после Нова Зеландия, после Холандия. Холандия, разбира се. Няма какво да ги коментираме. Да видим тук. Полша на първо място, Германия на второ и Португалия на трето. Интересно това е, интересна група просто. Тук сега Иран на първо място, Уругвай на второ и Русия и Мексико, които са като цяло фаворити според мен на тази група, са на последните места. Интересно. Испания и Аржентина, разбира се, на първо място в тази група D. Група E вече знаем, група F. Италия на първо място, Камерун след това, Парагвай и Мали. След това тук Швеция, о боже, българите са на последно място в група G. Колко жалко. Швеция на първо място, Словения, Боливия и България на последно място. Сега Дания на първо място, червения динамит, Франция на второ, Щатите да го духат, Канада на последно място. И това е последната група и това е като цяло втори епизод с мен, Ники Бришимов. Радвам се, че гледах този клип за JTV.TV. Зай го посе. Ай, чао, радвам се, че гледах клип. Довиждане.